Здравейте, вие сте с Инвестбук, аз съм Дориана Ранкова. Днес търсим отговор на въпроса, трябва ли образованието да има рамки? В това включваме финансови, времеви, дори и физически, заедно с Християн Даскалов, който е ръководител на проекта Open Source University, първият университет в света, базиран на облак. Ще говорим за качество, социален ефект и опита в чужбина. Здравейте! Добре дошъл при нас. Най-интересното в това представяне, разбира се, облачната технология и изобщо това ли е революционното в тази идея? Облачната технология дава всичко това, което физическото пространство около нас не може да предостави. Дава ни бързина, дава ни гъвкавост, дава ни възможност да черпим ресурси от целия свят, за да организираме услугата или продукта, който ние или предлагаме, или търсим и във следствие на това да получим най-доброто качество. Това е което ние правим за академичното университетско образование. Нашият Open Source университет, който е, разбира се, един социален и глобален проект, не е частна инициатива, както това е което е Linux за света на операционните системи, предполага, че ние ще предоставяме на нашите потребители, на студентите, най-добрите курсове от целия свят, работейки с база от над 8000 курса във всички области на университетското образование, без непременно да ги караме същите тези потребители физически да бъдат от една в друга точка на света, да има необходимост за допълнителни инвестиции, за издръжка на каквото и да било свързано с сграден фонд, с библиотечна база и т.н., предоставяйки възможност за лоу-кост образование с изключително високи качествени параметри в облака, а не в град София, Плевен, Хасково, Бангалор, без значение къде по света се намираш, ти взимаш най-доброто с един клик на мишката. Добре, първият въпрос всъщност. Кой седи зад това, зад тази организация? След което ще посъдя доста още за съдържанието. Дадох един добър пример с Linux и ми се ще да продължа в тази насока. Това е open source проект, проект базиран на отворения код. Има едно community, една общност от академични, от стартъп, предприемачи, ентусиасти, хора, които искат да направят революция в съвременните индустрии, там където те не работят, за да може да имаме по-добри услуги и да имаме възможности за по-добър проект в края на деня. Тези хора, аз съм един от тях, сме обединени около идеята да направим подобна революция в сферата на университетското образование. В този смисъл проектът е отворен за всеки един. Целта ни е не да оставим в миналото класическият университет, напротив, целта ни е да го преведем по един мост към бъдещето, да могат българските университети да достигнат до максимално широк кръг от студенти, които са далече отвъд границите на България в момента. Нека да поговорим малко за качеството на информацията, която се съдържа всъщност в този облак. Откъде идва информацията, кой я управлява и защо, как изглежда? Мога да ви дам конкретен пример. В основата на курсовете, които ние ще предлагаме и инициативата цели да стартира още от началото на новата учебна година, ще бъдат университети като Харвард, като Станфорд. Те вече имат своите платформи за тъй наречените масивни онлайн отворени курсове, иначе казано МОКове. Благодарение на тези платформи в момента десетки милиони млади хора по целия свят, без значение от техните финансови, социални и други ограничения, имат достъп до най-доброто в света. Защо то се предлага безплатно? Защото по този начин тези топ университети правят прекрасна реклама за себе си. Те казват, вижте ни какво може да ви дадем през мрежата и си представете какво може да получите като пълен пакет, когато дойдете при нас. Сега тук казваме стоп, защото ние даваме алтернатива. Няма нужда, за да завършиш цялостна академична степен, да получиш нещо като което да ти хване интереса, да се мотивираш, да преследваш високо качество и в края на деня да ти кажат добре до тук, добре, но сега няколко хиляди, десетки хиляди долара трябва да определят дали ще продължиш към следващата стъпка. Ние правим следващата стъпка, като даваме възможност на нашите студенти, на потребителите на нашият Open Source университет, да комбинират така учебното съдържание сами в група, чрез компаниите, за които те работят, че да могат да завършат цялостна академична степен в облака. Това е революционното в нашия Open Source проект. Все пак този проект има своите разходи. Разбрахме, че няма някакви финансови потоци, в които нали, обучаващия се заплаща. Но как се поддържат тези разходи? Откъде идват откъде се покриват оперативните такива? С услуги за бизнеса.
това, което е силата на един подобен дисръптив революционен образователен проект е, че цели да събере наистина милиони в рамките на тази академична среда. Класическият университет всъщност произхожда от думата университас. Среда на учени и на студенти. Тази среда, ние махайки ограниченията на сградата, където някой трябва да влезе, ти дава на ограничени възможности за развитие. Таргет групата ни е десетки милиони млади, а и не само млади хора. На края на деня това дава възможност за изключително генериране на информация за това към какво в момента се стремят хората като продължаващо образование, към какви умения, кои са курсовете, университетите, кои са общностите, които предоставят тези възможности. Цялата тази статистика ти дава възможност да проследяваш не само цялостни модели на промяна в ученето и развитието, което ще бъде полезно за нашите академични партньори, за да могат да направят стандартните класически програми по-добри, но и дава възможност да откриеш кои са най-добрите учещи се, кои са онези, които търсят най-новите курсове, кои са онези, които взимат курсовете с най-високи резултати и така да ги привлечеш в компанията, която ти представляваш. Така че с допълнителните услуги, които ние ще предоставяме като общност, като университет за бизнеса, за класическите университети, смятам, че ще можем да покрием разходите, които са свързани с безспорно развитието на тази облачна услуга, на този университет на следващия век. Казахте академични партньори, само такива ли ще има? Ако аз искам да съм индивидуален такъв партньор, смятам, че мога да проведа курс, че моето знание тежи. Може ли да бъде проверено и включено във вашата програма? Да, съществува нещо такова и в момента. Ние не откриваме топлата вода. Напротив, ние целта ни е да съберем топла вода от максимално много извори, за да направим едно прекрасно изживяване за потребителите на нашата услуга. Това, за което вие говорите, се предостави в момента от тъй наречената платформа Udemy. Казва се Udemy, защото проистича от Academia Few, академията на теб. Там специалисти, експерти, в случая говорим за телевизионери като вас, могат да правят своите курсове, да ги записват, да ги правят по интерактивен начин на база на най-новите технологии, да използват това, което платформата предоставя като възможности за оценка, обратна връзка с учащия се и на края на деня да печелят толкова, колкото учащия е преценил, че този курс си струва. В момента тази платформа, за която споменах, тя привлича милиони във формата на частни инвестиции, а дава обучение за над 7 милиона учащи се по целия свят с над 30 000 индивидуални лектори като вас. Целта на нашия облачен университет, на Open Source университетът, е да събере цялото това знание, защото като тази платформа в момента съществуват десетки, дори именно стотици. Това исках да попитам. Вашето е нещо като микс между Udemy и моковете, например, или къде е добавената стойност, къде е разликата? Точно тук е в действителност друг иновативен момент, който ние предлагаме. Дава се възможността на компаниите, които искат да развият своите служители, да направят най-добрата, най-съвършената академична програма за тях. Ако отидеш в момента в един класически университет и ги помолиш да работиш заедно с тях, те ще кажат добре, прекрасно, но тази най-добра програма няма да бъде точно най-добрата, понеже ние разполагаме само с ограничен брой преподаватели, които всъщност имат умения в някои от областите, които изисквате, но не непременно в други. Също така ще ограничим от към качество, понеже ние не можем да предоставим на вашето работно място, вашите служители трябва да дойдат в нашия университет. Сега, ако сте от друг град, вече играта тук приключва, защото няма как да се случи тази напаска. Ето тези проблеми на физическата среда ние ги примахваме. Всяка една компания ще има възможност да даде заявка, коя е най-добрата академична програма, а студента, разбира се, той няма да бъде ощетен. Той ще може да преследва, знаеки, че на завършване на тази програма с курсове от най-добрите университети по целия свят, взимайки през нашия Open Source университет, ще може да намери реализация при конкретният ни бизнес партньор. В края на деня обаче, ако тази програма не е достатъчна или този бизнес партньор, неговият бизнес залезе, утре ще има възможност да добавиш нови курсове към това, което ти имаш като академично портфолио и да се реализираш на друга област. Някой ще каже, това е твърде комерциално. Напротив, така ние ще дадем възможност на онези дори хуманитарни специалности, които много често се отхвърлят от бизнеса, да намират нови публики. Защото изследвания показват хора, които са тясно специализирани в сферата на инженеринга, в сферата на компютърните технологии, имат интереси към курсове, които са свързани с философията, съзнанието за човека, и ние ще дадем възможност, докато следваш основната си академична пътека, да научаваш и подобно знание, да го привличаш
давай, получавайки максимално голямата гъвкавост по начина, по който ти ще го организираш. Всичко ще зависи от теб. Тук няма да има ролята на държавата, която те насочва в една невярна за теб посока, защото тя е оптимално грешна, тъй като е посока, базираща се на миналото. Тук ще има, ако ще, нека така да го кажем, невидимата ръка на пазара. Човек взима най-добрите решения, тъй като той сам за себе си е мотивиран от това да бъде ефективен в решенията, които взима, защото те ще му донесат оптималният резултат. У нас обаче тъпията, така да се каже, или сертификата е от изключителна важност. Тук има ли такова нещо? Ние не бихме направили нещо, което да подведе младите хора по света, младите хора в България. Напротив, нашата идея е да преведем тези млади хора и университетите, които предоставят класическата диплома за висше образование в следващата епоха. В този смисъл аз имам една визия. Визия за това, че само буквално в рамките на следващите няколко месеца ще може да имаме национална университетска програма в сферата на предприемачеството. Няколко университета, чрез новият облачен университет, Open Source University, да комбинират свои курсове, такива, които са безплатни, такива, които са платени, да ги организират в учебна програма и един студент да може на края на деня да вземе най-доброто от тези университети чрез курсовете, които те предлагат и да получи диплома, било то за специализация, било то за диплома за магистърска степен, ако разбира се говорим за завършен академичен продукт, която идва от няколко университета. Това нещо е напълно акредитирано поради тази причина, че знанието, което получаваш, идва от акредитирани институции. Как ще го организираш за себе си, какво ще комбинираш от това знание, зависи изцяло и единствено от теб самия. Споменахме Харвард, аз ще включа и Масачузетс като огромен университет, технологичен там. Какво става обаче на българска почва? Как я приема нашата академична общност тази идея? Българските университети, направили ли сте вече контакт с тях? Любопитното е, че българските университети по класациите, които показват колко потребители и откъде използват тези те наречени масивни онлайн отворени курсове, са сред най-облагодетелстваните. Защото се вижда, че в развиващи се икономики, мисля, че нашата все още се така позиционира в тази група, има голям интерес към продължаващото развитие за нови знания и нови умения. А в този смисъл, това, което го няма в добре развити икономики като щатите, т.е. необходимостта постоянно да се доказваш, необходимостта да идваш от аутсайдерската позиция към началото, необходимостта от това да се преборвяш с скрупулите за това, че образованието в държавата, в която живееш, не е качествено. Всичко това, което го няма в добре така уредените икономики, го има при нас. Именно тази платформа ще ти даде тази възможност да направиш следващата голяма крачка. Защото ще получиш българско образование в класически български университет, но ще можеш да го надградиш с курсове от най-добрите. От Харвард, Станфорд, от Кембридж. И по този начин всъщност ние работим в насока така атакуване на проблема с brain drain, процеса, който е добре познат в цялата страна. Изтичането на мозъци, само защото те физически им е казано, че трябва да се преместят някъде другаде, за да успеят. Напротив, ние базираме проекта си, между другото, в град Белоградчик, в най-бедния регион на Европа, Северо-Западна България, точно с тази цел. За да покажем, че без значение къде по света се намираш, със силата на знанието, на най-доброто знание, на знанието, което е до теб 24/7, ще можеш да успееш да се реализираш. Може да тръгнеш от Силициевата долина, но в крайна сметка кой не би успял оттам. Но ако успееш от Северо-Западна България да направиш нещо глобално, това ще означава, че онова, което е в основата на твоя продукт, именно знанието, наистина не познава граници. Това е и мотото на Open Source университет. За пропуските изобщо в конструкцията на българското образование, мисля, че трудно да се спори, че не съществуват. Има такива определено. Само, че социалния ефект, социалния контакт, който ти дава присъствието физически в университета, в лекциите, факта, че можеш да научиш от грешките на другия, когато ги чуеш изречени, е доста силен аргумент в това за да има такива. Какъв е вашия аргумент пък от другата страна? Не знам дали ще промени нейното ви този аргумент, който ще предоставя, но знаете ли, най-големите, най-нови курсове, които се предоставят безплатно, свободно, чрез мрежата от акредитирани учебни заведения, набират до 400 000 студента.
Колко живота ще ти трябват, за да влезеш в една социална мрежа от учащи подобни на теб, интересуващи се от сходна материя, имащи сходни кариерни, лични, професионални амбиции, за да стигнеш дори до процент от тези 400 хиляди. Тоест, това ще бъде нещо и като социална мрежа, така ли да възприемаме? Де-факто ние правим точно това, което университетът е бил предвиден да бъде преди векове. Да бъде една мрежа. Просто мрежата вече няма ограниченията на физическата среда. Да, точно това ще бъде. Тоест, университетът трябва да спре да мисли за себе си като кула от слонова кост и да започне да представя себе си като академична мрежа. Uh-huh. Трябва да спре да нарича студентите, които учат нещо сходно потоци, а да ги разбира като социална мрежа от учащи се, които, между другото, плават, но не непременно, защото в една насока, не непременно, защото ти си ги насочил, а защото те смятат, че това е рационално най-добрият избор за тях самите. Това изследване, което споменах преди малко на Харвард, показва, че дори сам да започнеш да избираш курсовете, които ще следваш един след друг, сам да ги подбираш от една платформа, отворена от различни университети, накрая на деня, когато ги наложиш тези различни индивидуални избори, на извадка от 20, 30, 40 хиляди студента, виждаш, че има общ модел. Виждаш, че хората все пак са достатъчно разумни, за да се ориентират в рамките на една обща рамка, която обаче те си налагат. Ним я налага държавата, ним я налага някой професор, който смята, че той знае по-добре от тях какво ще им е необходимо за тяхната кариерна пътека. Те самите успяват да направят правилния избор и това е научно доказано. Това е факт. Този доклад, между другото, всеки може да намери онлайн, да прочете, да се запознае с резултатите в Харвард. В продължение на 2 години се прави това проучване. Нещо много важно обаче в него е изводът, един от големите изводи, че близо 40% от учащите са там, са или бивши, или настоящи учители. И са като възраст над средната, т.е. малко по-възрастни хора, ориентирани хора, допуснали грешки, хора смесили с социалната тълпа. Това е изключително важен фактор или е за успеха, както на вашата идея, така и на подобните такива съществуващи. Работи ли това само в една среда на малко по-ориентирани хора вече с опит? Това е възможност за развитие и надграждане. Защото дава в действително средната възраст на хората, които се интересуват от подобен род образование, дори надхвърля студентската. Защо това е добре? Защото това показва, че хората, които оценяват облачното, айде така да го нарека, образование като такова, като ценно, са хора, които вече са се сблъскали с проблемите на класическата система, хора, които са оценили необходимостта от продължаващото учене през целия живот и го търсят, намират в облака едно по-добре решение за тях самите. Но казвам, че това е възможност. Тези курсове са и добра всъщност препратка към средното образование, защото ти дава възможност дори в средното училище, в 11-ти и в 12-ти клас, да започнеш да взимаш курсове, да започнеш да навлизаш в академичната среда, в академичното мислене и тогава, когато завършиш средното си образование, просто да получиш акредитация за курсовете, които си взел. Ако си изпълнил всички... Това е преплитането със средното, защото това също разбира е интересна... Се. Това е едно плавно преливане, което ни дава най-доброто. Вместо да губиш една-две години, като осъзнаеш къде се намираш в класически университет, ти всъщност вече знаеш какво се изисква от теб. Ай, никой не ти прави реверанси. В облака никой не го интересува какъв е социалният ти профил, какъв е някакъв личен елемент, който демонстрираш, парадираш. Най-важното е да изпълниш изискванията и вярвайте ми, това е на 100%, на 100% доказано, че е далеч по-трудно да не ги изпълниш, т.е. да намериш дупка в системата, отколкото в класическата образователна среда, в която просто с едно завъртене настрани можеш да препишеш от колегата си. Казусът тук е, че по-инициативните са по-образованите и по-възрастните хора. Въпросът е да хванете тази част от населението и обществото, която е по-податлива на това да избягва обучението, което начава хората завършващи средно образование и отиващи към по-висшия вече чин. Така че именно според мен, аз това визирах определено, че ще бъде предизвикателството, но набирайки популярност, се очаква, че може би ще набере и по-млада аудитория. Заради това и вярваме, че класическите университети са нашият най-силен партньор, тъй като те в момента предоставят много скъпи като инвестиция, за да се случат тези курсове. А инвестицията дали ще дойде от публичните финанси или от частен източник, тя все е инвестиция, тя трябва да се възвърне. Ако не се възвърне, утре няма да може този курс да се сътвори наново за новата учебна година, да се плати на преподавателя и този университет в края на деня ще затвори.
Тъй, че ние сме силен техен партньор поради тази причина. Курсове, в които те инвестират като качество много средства и достигат до ограничена публика от типа на 20-30 души, днес могат чрез Open Source университета да намерят публика далеч извън пределите на страната. Могат да намерят, разбира се, езиковите ограничения важат, но когато даваш нещо за българската публика, то ще е на български. Когато искаш да го съчетаеш и за чуждестранна публика, ще добавиш и съдържание, което е преведено на друг език. И така ти ще се маркетираш пред глобалните пазари, без необходимост от допълнителни инвестиции. Просто отваряйки това знание, което произвеждаш, и това е хубавото на open source, за свободен достъп на партньори от целия свят. Те ще го вземат безплатно, но след това биха могли да дойдат в твой университет и да инвестират средствата си за обучение тук в България. Тоест академичната сфера и академичните среди са ваш партньор, не ваш конкурент. Така може да обобщим. Разбира се. Но само университети като Харвард са се отворили за тези идеи, значи надали... Любопитното е, че... са твърде големи конкуренти, по-скоро се вижда някаква взаимоизгода. Над 500 курса постоянно има на тези платформи, които споменах, които се ръководят от един консорциум, начало на който са университети като Харвард, но любопитното е, че ние всъщност ще приложим същата тяхна система, която е вече разработена с възможностите да отидем при българският преподавател, при българският факултет, с готова система. Те трябва да дадат знанието, трябва да го отворят, да го направят достъпно за света. Всичко друго вече е измислено и открито. Системите за оценка, системите за обратна връзка от студентите, възможността да достигне курсът и до страни буквално по целия свят. Над 190 държави имаше един от курсовете, които е в основата на платформата на MIT. Така че само ентусиазмът липсва за момента в България. Ние се опитваме да запалим факлата на този академичен ентусиазъм. Между другото, това, което ми направи впечатление, докато правих такова проучване по темата ни, беше, че Индия е наистина влюбена в тази идея, както и Китай, Хонг-Конг. И обобщени страни за публиката, само да кажа, страни, в които също се смята, че има твърди стилове на преподаване, нещо не е толкова различно като у нас, като стил, но пък доста възприето вече в такива държави. И знаете ли защо? Защото няма да цитирам името на университета, ще му направя лоша реклама в една от бързо развиващите се глобални икономики, но той е в бизнеса с отхвърлянето. Над 100 000 кандидатстват в една от водещите световни в този регион академии по изкуствата. От тези над 100 000 кандидата при такса от $250 application fee, за да може само да бъдат разгледани документите ти, и при процентно отхвърляне на кандидатите от над 95%, тази академия, за която говоря, прави десетки милиони само от бизнеса с отхвърлянето. Да ти каже, тук може ти да станеш човек, да се изградиш като личност, да успееш в живота, да ти вземе $250 и да ти изхвърли. Ето защо хората по целия свят обичат отвореното, свободно, глобално образование и платформите. Университет като нашия е първия в света, който ще съществува и ще обедини всичко това, но го обичат не защото ние откриваме, както казах, топлата вода. Обичат го, защото някой иска да даде нещо, което ти се полага. Знанието в 21 век не може да бъде затворено между четири страни. Знанието може да изисква инвестиция в него, но тя е с намаляващ пределен разход. След като ти разработиш курса, дали ще го дадеш за 1000 или за 100 000 души, е напълно ирелевантно, тъй като имаш възможност за останалите 99 000 души да го дадеш просто в онлайн среда. И когато някой ти казва не, стоп, ти търсиш онази пътека, която ти дава възможност всъщност да получиш това знание и тези възможности. И ще видите как тези, които са в бизнес с отхвърлянето, тези, които развиват престижа си само на база псевдоелитаризъм, ще отпаднат в следващите десетилетия. Ние не целим да унищожим никого на академичния пазар, но успеха на Open Source университета може като резултат да доведе точно до това. Много ви благодаря. Мисля, че с това обобщихме идеята и посланието, което искахме да предадем днес. При нас беше Християн Дъсклав, ръководител на проекта Open Source University. Благодарим ви за интереса. За да се свържете с нас, използвайте имейла, изписан на екрана. Сега останете с програмата на телевизия България On Air.